обаждане, тонът беше вече друг. Докладва филма ми за исторически парк и сложи страйк. Супер много ме боли от това, което видях. Това видео, което ще видите сега, беше изключително трудно за заснето. Та какво се случи? Поканих певеца Тошко Тодоров и той се съгласи да ми гостува. Категоричен, ако пуснете този епизод, ще заведа дело срещу теб и канал. Тук се пречупи всичко. Попря корбрейка, май имаше и още един. Докладва филма ми за исторически парк и сложи страйк на YouTube канала заради 13 секунди, които съм използвал от негово видео. А днес искам да си поговорим за това над хора. И по-конкретно за това над жените. Тя е решила вие да сте и рамо, на което тя винаги да може да се опре. Да сте човекът, от когото винаги да може да получи подкрепа и обич. Затова е меко казано отвратително да се държите с нея по друг начин, освен с уважение и разбиране. Това са окей с мъже, които ги бият. Моля? Какво каза? Тези неща ги говори жена, която има дете. Какво има в тези неща? Можеш да кажеш тотално недоказано, че забравяме корема, били се изповръща хиляди коси и това от това бе. Започна преди няколко дни, когато ето това момиче, заедно с нейната приятелка или сестра, нямам идея, пуснаха клипче, където говорят за 3 вкуса лава бер, които те са опитали и са повърнали след като направят клипа. Ама аз ти задавам Може ли да не ме прекъсваш, когато ми задаваш въпрос? Леле тия двете, майко мила майчета. Този канал е срам за българският интернет и вечно ще напомня за съществуването на австралопитеци през 21 век. На хазарта! Предприемете действия, а не стойте само да си правите вятър на устата. Имайте по-твърди позиции, отстоявайте ги публично и предприемайте действия публично, когато имате възможност за това. Аз не харесвам само едно твое видео и то даже аз не го бях гледал, аз бях гледал как само да реагира на него. Значи истината е там, че изглежда така, но реално не е. Само да просто преувеличава всяка една ситуация. Аз да преувеличавам. Както сами ще разберете, е доста лесно да се изпере един стримър, който бръмчи на лихви и схеми. След като доста обстойно прегледах почти цялото държание на Дани, смело мога да заявя, че то ми лъха на комплексарщина и неговата нужда той да си избие комплексите някъде. За мое огромно съжаление в това видео видях някои от хората, които съм вярвал, че могат да бъдат добри стримери. Това видео, което ще видите сега, беше изключително трудно за заснето. Моля да ме извините за моята емоционалност.